Всичко е наред, кучко, но разкарай си ногтите и зъбите от шибания ми кур. О, добър вечер, драги слушатели. Вие отново сте с вълните на радиостанция yashmikura.fm. Знаете, че това е новото име на старото име на нашата радиостанция. Старото име беше разкотете ги тези цици. Днес темата на предаването е... Всъщност днес няма тема. Днес всеки хейтър може да се обади и да се излее върху мен и тази слушалка, която е тук до мен. Така че очакваме обаждания. Кажете каквото имате да го кажете, хейтери. Ало, ето имаме слушател. Кой се обажда? Кой се обажда? Кой се обажда? Кой? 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 Кажете. Това ли е всичко? Ало. Явно отново връзката прекъсна. Ало? Ало, днеска се забудих и мразех. Отидах да се ръм и когато се израх, колелото ме опуска по газа. И това не е всичко. Отивам в шибания магазин и никога няма дрехи моя размер. Когато си купя обувки, те не стискат. Това е така, защото си хейтър. Но нека да чуем следващия слушател. Ще ме баб пуската майна! Лекичко само. Номер едно хип-хоп лейбъл. Концерт консифъл. R&B rap. R&B R&B Entertainment all day. Представя концерт консифъл. Концерт консифъл. Разбрали мой? Разбрали мой? R&B Records. Номер едно хип-хоп лейбъл. Номер едно хип-хоп лейбъл. Концерт консифъл. Ще ме баб пуската майна!